добре? Може ли ти, предполагам? Разбира се. Какво ще кажеш на хората, които гласуваха на референдума? Ами, какво да кажа? Това е... Аз тук що давах пресконференция и опитвам се да формулирам точно думите си, но най-големият приятел в такива случаи от опит го знаме искреността. И пък сега много хора го използват това, но доколко са искрени, това е друг въпрос. Но като цяло е изумително, че толкова много хора са се доверили на това, което предложихме ние. Пък да носиш отговорност, като че ли се формира някъде като си дете още, като си дете. И аз смятам, че това е огромна отговорност, която аз не еквилибрирам с думите, като повечето български политици или публични личности, но знам, че това е нещо, което е важно да живея заедно с него. И аз съм го помислил преди да съм тръгнал да правя тия неща, а не сега, днес, видиш ли. Не го приемам толкова като успех, защото то не е такова, колкото като сериозен ангажимент към толкова много хора, които са се доверили в преценката си и на моята преценка. Добре. Това е страшно. Само да слуша. Това е страшно, защото за един човек, който търси облагодетелстване, някакъв друг вид ефект от това, което прави, това няма значение. Но за човек, който разбира смисъла на отговорността и тежестта, която представлява тя, това е сериозен, много страшен ангажимент. Осъзнавам го и правя всичко по този въпрос, такова каквото е редно. Пееш, какви дебати е, нали, нататък продължението го знаем, какви избори, при условие, че виждаме Мария Цънцарова, която ни разказва как разнасят едни бабички напред-назад, бият се за някакви гласове, тотални нарушения, кой кмет стоял до урната, нали се сещате какво се случва там? Ами то се случва така от много време. Сега просто медиите с тия смартфони, които носим всички с свободата, основно BTV, която усеща в себе си, ги прави достояние до хората, иначе те и преди е било така. Според мен е абсурдно и ненормално да няма електронно гласуване. Да не говорим пък за ценз, може би трябва да се въведе. Хора, които не могат да говорят български или нямат средно или основно образование, както е по закон, да определят съдбата на други хора. Знам ли? Да, но ето тук е един от въпросите от референдума. Мажоритарно гласуване. Кой ще акцентирам по този начин? Супер, че е гласува. Той е президент, хубаво да гласува. Не трябва да показва друго, трябва да гласува. По-странно е защо даде тия три въпроси на Конституционния съд. Като един от тия въпроси, той го предизвика за него референдум, електронното гласуване. Защо ги даде? Защо реши това нещо да го направи? Това е много странно. На кого направи услуга? На политическата класа. Гласува днеска го гледах и той се разхожда там, говори някакви неща. Последно кажи ми какво видя в очите на хората, които бяха на Орлов мост. Какво съм видял? Аз да не мисля, че съм гледал то в очите. Аз бях отдалече. Видях и хора, които са дошли. После гледах на видео. Виждам млади хора. Знаеш колко е шантал и колко е отговорно. Аз направих преди една седмица 50. Направо парите си мислят някой, че ако не се свикам, гледам това стар. Пък аз да не го разкаше да...
се Така е, така е. Така е. Искам да ти кажа, че до момента ние единственото, което знаем е някаква избирателна активност към 19 часа. Нищо друго не знаем. Те първо започват да се отварят бюлетини, да се броят президентски, те първо ще се броят за референдум. Ама знаеш ли, като видяхме кадрите от Лондон, това ти е настръхна по си. Там нали духа и опашка от Много да 50 метра благодарим, опашка. да, много да благодарим на нашите законотворци, които първо бяха предвидили още по-малко секции, пък сега малко ги увеличиха и това е резултат. Референдума, твоето мнение. Венци Мито. Знаеш, аз предпочитам да говоря пред очите на кандидата кмет на младост, защото ние много често забравяме малките неща и започваме да говорим за много големи. Ето мажоритарен избор. Кандидатите за районни кметове са мажоритарни. Кандидатите за районни кметове са мажоритарни. Искам да ти кажа, че през тази кметска кампания аз се сблъсках с адски много хора, които въобще не разбраха, че има такава кампания. Тя потъна някъде в миманса на другите големи неща, които се случват. А тя беше много важно да се разбере каква е, защото младост е един умален модел на всичко това, което се случва в нашата държава. И Колко всичко души това, живеят в Лондон? в младост, според последно преброяване на 2011 са 110 хиляди, реално са над 150 мене. Тоест, според неформално. Тоест колкото един голям български областен град. Да. А от друга страна, пък районният кмет няма почти никакви правомощия, въпреки че бил мажоритарно избран от тези толкова много хора. Добре. И тук се поражда страхотния парадокс. Но това, което искам да кажа, нямаше никаква кампания, всичко потъна, кандидатите уви, не искам да говоря още неща, но не си знаеха правомощията на районния кмет. Самия районен кмет е нещо, което те първо трябва да се променят правомощията, но най-големият проблем и за това, за което се опитвах аз да говоря през кампанията, е скъсаната, несъществуваща връзка между хората и администрацията. Хората не знаят какво правят уния горе. Това нещо трябва да се случи. Трябва да се случи като връзка. Това е обект на друг разговор. Благодаря ти. За съжаление, Нямаше не е обект на кампания, друг нямало и председател, дами и господа, в една от секциите в младост. Парадокси. Кой знае колко са в България? Антоне. И за колко не знаем. Светли, благодаря ти. Това беше Светослав Иванов на живо от НДК. Сега се пренасяме в Плевен, където пък Стоян Георгиев ще ни разкаже какво свързва двамата основни претенденти Цецка Цачева и Румен Радев. Един град,